Здравейте отново, уважаеми зрители, виждаме се пак след рекламите. Благодаря ви, че избрахте да сте с нашето предаване, с грижа, с истинска грижа за Велико Търново. Днес след новините, след емисията новини, както винаги, нали очаквате прогнозата за времето, но уважаеми дами и господа, днес прогноза за времето няма да има. Защото, както виждате, времето е много хубаво, природата е с нас, тя е прекрасна, природата е велика. И по този повод, понеже ние сме с предаването Истинска грижа за Велико Търново, искам да посветим прогнозата за времето на една истинска велика новина от вчера. Може би някои от вас знаят, други от вас не знаят, вие сте свикнали да я виждате в прогнозата за времето, но искам да ви спомена какво се случи вчера в Велико Търново. Имаше среща на граждани, обединени за разумни алтернативи в Велико Търново, по повод на скорошното интервю с гората на Картал, което може би вече сте гледали в интернет. Това интервю, взето в предаването с природата Любов, така разтърси слоевете в България, разтърси слоевете и в Велико Търново, и по този повод ние като телевизия искаме да отразим какви действия се задействаха, така да кажем, какви действия се случиха след въпросното интервю с кварталната горичка. От онзи ден, в което интервю тя, кварталната горичка, споделя за своята болка. Тази болка, искам да кажа, използвам ефира, да кажа на кварталната годичка, че нейната болка се чу, нейната болка не беше глас в пустиня, а беше един чуд глас, така какво задейства нейната болка, нека да ви разкажа. Да. Сдружението граждани обединени за разумни алтернативи се събраха, вземаха те просто сърцата и много така се разчувстваха от въпросното видео. Събраха се и решиха да продължат тази практика, направени на видеа, на интервюиране, на разглеждане на проблеми, дами и господа. Много е важно проблема да се каже, да се предложат варианти, да се чуят решения и всичко, разбира се, дами и господа, да. Много хубаво мирише това. Прекрасно. Зелено цвете, може би от гората, а може би тя така сега ще ми го вижда, нали ще стане по-приятно, да бъдат забавни нещата, да бъдат така показани с едно хубаво, леко чувство, без напрежение. Защото във великата природа, дами и господа, нали тук ще се съгласите, всичко става леко и спонтанно, без напрежение. И ние в Истинска грижа за Велико Търново сме така фенове на този лек, приятен начин на случване на нещата. Да. Това беше първият казус, който се разисква, да се поощрява правенето на такива видеа. Даже вече има и специална лаборатория, където това се случва. Вторият казус, който се разисква, тези дни се разискваше на срещата за граждани обединени за разумни алтернативи, беше относно няколко факта, така от последните години. И ще използвам възможността тук, вместо, разбира се, прогнозата за времето, да разкажа за някои важни неща. Да, първо искам да ви запозная с Охридската конвенция. Тук не говорим за Охрид, нали? Няма нищо общо с Охрид. Нито с коне. Това, дами и господа, е една конвенция, която датира още от 1998 година. Охридската конвенция е подписана от България, нали от нашата държава, така ние сме българи. Дали да мина там или тук така добре, дали мога да премина там от другата страна? Да, нещо така ще се примести, нали, за да стане още по-ясно и по-достъпно на нашите зрители. Да, Охридската конвенция, дами и господа, 1998 година тя е подписана, изисквана е от ООН. Едно от условията е за присъединяване на Европейския съюз, всички държави да подпишат тази Охридска конвенция. Естествено, нашата прекрасна страна, България, също я подписва 1998 година. Какво представлява тя? Какво право дава тя? Дава право на всички граждани, хора, които имат някакво мнение относно, относно земята. Примерно аз съм съсед или пък не съм съсед, или пък живея през 5 блока или през 10 блока, но искам да се изкажа дали съм за нещо и дали съм против нещо. Охридската конвенция ви пази, уважаеми граждани. Тя дава право на всеки един човек да каже
Да, това е хубаво да се построи тук, аз го подкрепям или съответно не го подкрепям. Както хората или ядат сладоледи, или не ядат сладоледи. Това е, ядете се ванилов сладолед, отиваш купуваш си, защото искаш, нали, харесва ти. Охската конвенция е точно така да защити вкусовете на хората, да го кажа на по-сладкарски език, нали така. Сладкарница на тела, торти, вафлички и тулумбички. Охската конвенция е да защити, да даде така гласност на хората, какво им се прави, какво им се гледа, какво те си отварят прозореца и сега те да избират. Искам да видя, примерно, пар с пейки, шишарки, бягащи сърнички, или просто искат да видят някакви басейни. Така. Нека да продължа за Охската конвенция. Много интересна тема. 2012 година така разни активни, интелигентни хора, млади, завеждат едно дело в Европейският съд и България печели това дело, което всъщност така изисква България да приеме тази, да спазва Охуската конвенция и да промени така своите закони. Да. Закон за управление на териториите. Да, така наречения ЗУТ. Да, ЗУТ. Но нашата държава малко е позаспала, нали, в тези действия. Този закон още не е променен така, но тече в момента точно така една кампания по събуждане. Нали? Всичко се събужда много бързо, дами и господа. Както виждате, нашата телевизионна кампания много силно тече. Истинска грижа за Велико Търново, така и става зелено, дами господа. Просто изведнъж така всичко става зелено и събуждането е в своят ход. Да, също така, Охуската конвенция, тя е в, така да кажа, в линията на тези альтернативи, възможности, които хората могат да предприемат. Имам предвид, говорим тук за възможността да се организира и свободен референдум, местен референдум на местно ниво, в което хората могат да кажат съответно да, искам нещо, не искам нещо, нали, пак метафората за сладоледите, съответно може и да се ползва и за боза, за банички, нали, както и по различни конкретни казуси, било то териториални, да се застроявали. Значи е много голяма болка наистина стана от гората. Тя наистина беше много развълнувана, тази гора. Пък, като я гледахме тук, нашия екип се събра, ние всички ревахме. Всички се разплакахме, просто не може такава мъка да се причинява на гората, такава болка, това костенурките, това всичките животински видове и дървета, те, нали, страдат. Това ще доведе до местна, даже да ни кажа национална депресия, която ще даже в един момент може и самото слънце, дами господа, да залезе и повече да нямаме прогноза за времето. Вие представяте ли се докъде всъщност може да ескалира цялото напрежение, но наистина ние не си пожелаваме тези неща. Даже аз може би сега да си сложа една жълта шапка, така, за да продължа може би с жълта шапка, но може би от следващото предаване така ще бъде с жълта шапка. Нека да продължим. Обяснихме така Охуската конвенция какви права дава, какви свободи, силата на местния референдум, така също я засегнахме. Нека да кажем какви конкретни неща се разбраха от Сдружението Граждани Обединени за разумни алтернативи. Какво предстои? Да. Хората вече са светнати, дами и господа, ляво дясно по окълбото, нали, двете неща са заедно, така активно работят. Алтернативите, които предстоят, активностите, които предстоят, са няколко. Предстои рисуване. Рисуване, дами и господа, рисуване навън с деца. Децата, те са свързани с великата майка природа, нали? При тях връзката така е 3D, смисъл 3G връзката, нали, тя постоянно се. Те още се раждат децата, дами и господа, свързани с природата. Да. Ще им дадем възможност да нарисуват, природата. Съответно, тези картинки ще бъдат шернати по дървета, пред зад община, може и по земята, нали, да се вижда тази красота.
Защото искам да ви кажа, ние тук сме на една много специална мисия също така, понеже нали, с истинска грижа за Велико Търново много ни е тъжно относно това, че много хора тук така, виждате ги, нали, те на рентген тук са заснети. Просто като им заснимаш тялото, тук се оказва точно отляво, или както е тялото, ляво, дясно, точно отляво се вижда на рентгена много добре една голяма дупка. Нали, тя просто тук се е много сърцето, някак си е взето, то просто липсва, не знам, може би може да е опоен, тук може да не има и опойка, нали, още в момента са доктори в болницата, така сме се свързали, работим да видим точно по какъв начин е изчезнало сърцето, защото просто на рентгеновите си снимки, ето виждате, тук се вижда една голяма дупка, нали, като пиете по пътищата. Точно с този ахт, с това ахт начинание, нали, при децата, искаме да запълним дупката, нали, това всъщност се прави с цел запълване на сърдечната дупка. Интересен подход, нали, аз също бях впечатлена. Та това е предстои, нали, рисуване на детски рисунки и украшване така в центъра на Велико Търново. Другото, ето така на рисунка преди малко, едно дете нарисува, много интересен шедьор, нали, като Павло Пикасо, може би пригодения Павло Пикасо се дойде при нас. Тук малко по-нататък да видим сега какво друга алтернатива относно запълването на сърдечната дупка е масово пеене. Значи масовото пеене се предвижда да се случи до една-две седмици. Група хора се събират, строяват се, нали, съответно може да са преобразени на клонки или на шишарки, или на колорадски бълбери също така, или на костенурки, нали, и пеят песен. Песента може би ще бъде, имаше кастинг, Хубава си моя гола, това, нали, песента, която беше избрана като много добра. И масово пеене, защото известно е, дами и господа, че песента, гласа, докосва емоцията. И това е така нашия план, това е нашия шорткът, така да кажа, да запълним дупката бързо, нали, сърдечната дупка, да бъде активирана и да бъде запълнена. Да видим третата алтернатива, да се накратко, понеже ми дават знак от апаратите, че пак ще прекъсваме за реклами. Ето тук виждате едно дърво, да, то също е от кампанията да запълним сърдечната дупка. Смешно, да. Просто рисуваме, много хора се събираме и рисуваме едно голямо дърво, пак пред на главната улица. Също така си рисуваме дланта, може и кръка, който иска и други части може да си нарисува. И съответно пишеме си имената. Да. Ясно ли ще си напиши името? Аз също се казвам Истинска грижа, но това е моето име. Аз водя по принцип тук под носата за времето, де, но днеска малко по-различно минаха нещата. Това беше всъщност така ахт кампанията да запълним сърдечната дупка. Това се роди като в резултат на интервюто, което ние чухме, нашият екип, тези дни с кахталната говичка, която в момента, нали, се застрашена от унищожаване, от изсичане. Благодаря за вашето внимание. Всеки един от вас е така поканен да се включи в тези алтернативи, за да може заедно, дами и господа, да запълним сърдечната дупка и да спасим кахталната горичка.